Здравейте, потребители на YouTube. В този епизод реших да започна един синглплеер survival. Само така. Нека да щупим малко дървета. Един крафтинг тейбъл на дървена кирка. Сега да щупим малко камък, познато и още като Cobblestone. Forest Hills. Добре, това е последното копване, само тук да копна. Само да кинете тази крава. Ще събера малко дърво. И след да направя някаква там къща, да мога да живея. Като за начало, ого, тук е пълно с крави. Крави има колкото ти искаш. Добре, само да видя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сега остава да довършим.
Само че дървото естествено няма ми стигне. Опа, нещо май сме на изи. Написал де. Спусна на изи, като за начало. Ще не ми се игра на хард, тук да ме... Тук само да ме размазват. И то кой ще играе на хард в самото начало. Някои даже играят на такова, на писвено. Аз искам на изи в началото. Пък когато стана диамантен и енчантнат, ще съм на хард. Обещавам ви. Малко още дърво. Само да видя на нещо. Значи... Добре. Искам да се извиня, че не съм качвал от много време, но ето, че вече има клип. Просто нямах абсолютно никакво време за снимане. Само че... 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 4, 5. Добре, ето тук да е вратата. Ме интересува дали е симетрична или не. Там да има някаква врата, колко да седи като врата. Хоп, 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 хоп. Да видя къде е крафтинг теблото. Сега ще го преместя, ще направя една печка. Само ето направя ето така. Хоп. Ето го крафтинг тейбъла. Сега ще направим един чест, т.е. двоен ден. Хоп, на печка.
И да, това беше от този епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте и до скоро.